Еба няма нищо за спиране, бе. Дай, ако можеш. Дай. Къде си тръгнал толкова за силно мотив? Не бързам за тъщи. Изкарай си отмити. Дай. Ма кога ги ми моташ? Дай ми ги в ръката, бе! Барай се, барай. Загаси автомобил. Що се без кола, бе? Забрал съм, извинете. Ще пишем. Добре, господин полицай, нещо ще може да измислим. Ко да измислим, моето момчаската, гледам така с тая кола. Не си много парали, нещо, ама... Можеш ме почерпиш една цигара? Мога, господин полицай, само да не пишем. Дай ми ти цигарата, пък ще го измислим. Без, че и цигане на дънх я опуши. Сега, господин полицай, се обиждаме ли нещо такова? Сега искаш сега се заяждаме ли ко сега? Не, господин полицай, ще може да така нещо. Ма ти май нещо много си отворен. И аз лез да ми покажеш оборването отзаде. Ще сляза, господин полицай, ще сляза, бе. Няма нищо с оборването. Внимай, Търсо! Ще пишем ли? Сега тук го оставам. Лез малко. Лез. Сега ще ми пишеш. Нищо няма да ми пишеш вече. Айде, заучи ти полицай, ще ви. Ми седнеш на хуя, ще ми седнеш.